Шумен отбеляза 2 юни, денят на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Точно в 12 часа на 2 юни сирените в града бяха пуснати в знак на почет към поета-революционер и героите дали живота си за свободата на България. Малко след това на площад Кристал започна тържественият ритуал по поднасяне на венци и цветя пред паметника на загиналите във войните шуменци. В знак на признателност венци и цветя поднесоха управленци, политически партии, неправителствени организации, жители и гости на града, организатори на честването са община Шумен и командването на военен гарнизон Шумен. Специализирана полицейска операция за контрол на движението започва от тази нощ в област Шумен. Това съобщиха от пресцентъра на полицията. Целта на акцията е да се ограничат предпоставките за възникване на тежки катастрофи. От началото на годината до 30 май в страната са загинали 174 участници в движението по пътищата. По тази причина се планира засилено полицейско присъствие извън населените места, предимно по първокласни, второкласни, третокласни и общински пътища. Пътните полицаи ще следят за обезопасителни колани и каски, за неправилно изпреварване и за употреба на алкохол или наркотици от водачите. В рамките на полицейската операция, която ще продължи до полунощ на 5 юни, ще има контрол и на скоростните режими. Началниците на полицейските управления при областната дирекция на МВР в Шумен ще проведат срещи с жители на селата. На 8 юни от 11 часа главен инспектор Тодор Енчев ще разговаря с жители на село Янково в сградата на кметството. Същия ден отново от 11 главен инспектор Кирил Кирилов ще се срещне с жителите на село Пет Могили. Началникът на районното управление в Нови пазар главен инспектор Румен Симеонов ще проведе среща с жителите на село Златна нива в 11 часа на 8 юни. За 22 юни от 11 часа жителите на Радко Димитриево могат да поставят проблеми от компетентността на полицията пред главен инспектор Илиян Николов. Стотици шуменски деца се включиха в предизвикателството да подобрят рекорда на Гинес по едновременно пукане на балони. Към цветната и шумна феерия пред театъра се присъединиха родители, дядовци, баби и актьори. Въздух, усмивки и емоции се смесиха, достигайки връхна точка в секундите преди да избухнат в оглушителна канонада. 3, 2, 1! Цветното събитие, организирано от Шуменския театър, донесе истинска радост на най-малките, но и на възрастните, съхранили в сърцата си спомена за безгрижните детски дни. Все още не е ясно дали Шумен ще бъде вписан в книгата на Гинес. Видеозапис на постижението ще бъде пратен в централата на Гинес, откъдето ще се произнесат дали рекордът е подобрен. Православната църква чества Възнесение Господне, познат като Спасов ден. Празникът се отбелязва винаги в четвъртък, 40 дни след Великден. Според Новия Завет, 40 дни след Възкресението си, Исус Христос останал на земята, за да проповядва своето учение и да беседва с апостолите и с учениците си, движейки се между тях като Богочовек. Според българските народни вярвания, на 40-я ден от Великден идват и самодиви. Те берат и се кичат с росен. С него могат да се лекуват болните. Според поверието на този ден се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Националният отбор по футбол на България излиза днес в матч от Лигата на нациите срещу Северна Македония. За първи път официален двубой на националите ще се играе в Разград на по-малко от 50 км от Шумен. Очаква се матча между българи и македонци да бъде с висок заряд. Футболът е най-великата игра на света. Това е спорт. Един от спортовете, който радва много хората, които хората много обичат. Ние гледаме на футбола единствено и само като игра. И моето веро в футбола, че трябва да има любов, а не омраза. Трябва да запалваме хората да обичат играта, а не да се мразат. Футболистите от българския тим са готови за силен матч. По принцип, винаги тежи националната фанелка, но пък ние всички знаем колко е важно да играеме по възможно най-добрия начин, да оставаме сърцата си на терена. Имаш предвид заради матча с Македония да държи повече. Значи всички сме наясно за утрешния матч, че ще бъде така едно силно дерби според мен.
и по-умния в матча, надявам се това сме ние и съм сигурен, че ще бъдем ние, ще спечели матча. Така че най-важното е да играем със сърце, с душа и да не се предаваме до края. Българските национали нямат право на грешка, ако искат да продължат с опитите за добро класиране в група 4 на Лигата на нациите.